Здравейте на всички! Днес отиваме да тестваме най-накрая белгийските сладки. Ще вляза в един магазин, какво ще предложат. Надявам се, ако има нещо интересно, да го тествам, ще го тествам пред вас, първо ще го купя. Бях гледал между другото, че има някакви мистери боксове вътре в магазина, че им предложат. И ще го тествам пред вас всичко. Айде до края! Разхождаме се, трябва да хванем сега трамвая до центъра и скоро ще се включа отново в магазина да покажа какви работи има. Се надявам хората да ме разберат, да кажат, че искам да снимам влог. По някакъв начин се получи яко, ще се пробвам. Така. Ето да покажа къде се намирам. В фонтанче. Така, разхождам се. Нищо обърках GPS-а, ама какво стана, сега ще го намерим. Да влизаме. Това е, тук има други. Сега ще ви покажа и долу горе за 10 евро какво си взех Да тествам. Истината е, че заварих имената. Долу горе по цвят, по вкус ще го оценявам. Ще видим какво ще е станало. Какво ще съм взел. Че леко се охарчих. Леко не. Чай, че един трамвай в тук ще сега се качваме в автобуса. Не в автобуса, бе, ще така в трамвая. И се включа се малко. По-голяма светлина, по-така лудница, да ви покажа какво съм взел. И сигурно ще го тествам. И така. Пак тук се разбира се на кафета, на шоколади, на той. Аз се чудя откъде да почна. Къде, брат? Така, дойде време да пробвам първото. Ето, това е първото. Да здраве. Това не го очаквах вътре.
Разтопен шоколад. Направо ми се разтопи в устата. Брата ще се разтопи. Това е, вътре има някакъв крем, като течен шоколад, тук цялото е в шоколад и вътре крема шоколад, с пръчици отгоре, уникално. Значи бих му дал, като гледам колко ме чака, просто 7 ще му дам. Продължаваме с следващото. Това между другото ми направи впечатление, че е много интересно, като камбанка е. Тук на дръжката и отдолу има такива пръчици. Чак ми е жал да го пробвам, но все пак трябва да се гризна. На здраве! Аз се напия тук, брат. Вътре има шампанско. Потече. Вътре има цяла череша, между другото. А това бих му дал 6. Нещо шампанското не ми допадна. Иначе на външен вид изглежда много яко направено. Продължаваме следващото. Дано ми фана тук някой диабет, някой захарна болест. Това си е като обикновена бомбона, като диамант, да кажем. Червеникаво, червени. Да опитам. Това вътре има нещо като някакво сладко желирано. Добре, това е готино. Се омазнах. Омазнах се. Нямам салфетки. Червен станах. За мен да му кажа оценка, на това бих му дал, всъщност не ме изкефи много, бих му дал 6. Като знам какво ме чака, 6 ще му дам. Не ме изкефи много. Може би желето е яко, но не ми допадна вътре. Така. Тестване. Малко ми се оправи вкуса, защото това шампанско направо. Бате, това е много яко. Пак ще го вземам цялото. Някакви стърготини вътре с шоколад, цялото облято с шоколад. Това е уникално. И на това бих му дал 8. Вземете си нещо за хапване, защото аз тук направо се разтапям вече. Пък като никъде не съм стигнал. Та сега наред е това жълтото. То мисля, че това го имаше в България. Бях го виждал някъде, не съм сигурен. Сигурно вътре ще ме изненада. Като бомбона. То си е бомбон, всичко е бомбони, не? Аз как приказвам. Да правим. Естествено, брат. Това е като карамел, то си е карамел, на карамел е панича, обаче вътре има желе. Мога да определя вкуса на желето вътре.
Много мина карамел. Карамела. Това си е чист карамел. Желето не знам какво е вътре. Може би шоколад, ама не е шоколад. Няма да се правя на философ. Аз след този вкус не съм сигурен да пълна зеленото. Спирам клипа, ще го запазя за до година. Айде, шегувам се. Зеленото. Това зеленото е... Няма да философствам. Опитваме. Това също... Това не е лошо. Пак с желе вътре. Обаче няма такъв силен вкус. Или може би аз лично не усещам. Аз се пренаситих лично. Бих му дал 6. На предното между другото и на него 6. Ай, толкова с ниска оценка няма да давам. Да, 6. Не ми допадна нещо. Иначе изглежда добре. Продължаваме следващото по цвят. Аз вече вкусовете не са и така. Умейши са. Това. Теста. Това е пълно от фастът си. Не, това е 8. По-жалко ще го изям. Значи, като с фастъци и шоколад, но не знам какъв шоколад е. И сега пия малко вода, да се оправи вкуса, че вече карамели, шоколади. Фастъци всичко се умисли. Паче това последното беше много яко. Така, следващото си има си вид. Ето така, направо като бомбон. Надявам се да се оправя вече вкуса, защото фастъците ги усещам още в устата си. Той между зъбите се остана. Тестваме другото. Окей, това се реално на вкус има. Това накрая би на кафе. Хем на кафе, хем на шоколад, на ваниля. Нещо такова. Бих му дал 7, не знам. Така, вече сме на последните 4. Тук едно ми направи впечатление хубаво готино. Нали, като бомбона си и отгоре като калинка нарисувана. Интересно изглежда. Сега ще го пробвам. Като отвътре. Това може би е като кокос вътре, ама не е кокос. Но не е яко. Не е хубаво. Не, че не е хубаво, просто на мен не ми допада. Нещо вкуса са губи или моя са губи, не знам. Следващото, пак нарисувано отгоре с някакви ленти, черти. Да пробваме и него. Интересно изглежда. Това се е с горчив шоколад. Горчив шоколад е леко киселей. Но това е хубаво. Оплаших се да съм изгубил вкусове тук. О, да.
чив шоколад, аз забравих оценки да дам. Нищо на предното смъкна много 5, на това 6. Майко 10 още няма за никой. Ама десятката, ще видим. Десятката. Следващото предпоследно е това. Пак нещо като... то просто било мръсно. Това си е на вид като обикновена бомбона. Това вътре... Това вътре не е яко. В смисъл, може би малко яко, но... С извинение, като супол се стича едно гадно такова на лекарствено вкус. Това определено. И така, последното. То си е като скаличка това. Да го пречистим. Ето така изглежда последното на здраве. Това е нещо вътре. Тежно, кисело. Брат, това не е яко. В смисъл, отвънка шоколада е хубав. Обаче вътре... Не знам. Не е яко. Аз вече се натъпках. Лошо ми е. Дали бяха яки, дали не бяха яки, не знам. Това беше оценката на сладките. Надявам се да съм ги оценил колкото мога. Например, добре по вкус. Наистина беше нещо странно за мен, което... Някои бяха странни, някои вкусове познати. Но определено тук за малко си хапна черешката на това. Интересно ми. Не, пак шампанско тук. Аз се напих вече. Време да спрям клипа. А ви не забравяйте лайкчето, камбанката и до нови срещи.